Dat gewoon raas de boog van ben ik werd ik het en ik dat net in kan banken. Best dat jullie niet uit waren. Dat is het zin. Niet met van een niveau. Dat oeh, het ja. Wat is het van niveau? Wow. Nee. Toen kom ik niet te raden hoe daar. Oh, da. Het wat raden op reis. Ah, nee, dat is hoe daar, oké. Pile to bel disk. Dat toe kan dat si sложим pile to ide grameda. Et go oh. Wat? Kan je vallen be? Nee. Draai ik gewoon een prijs voor het pielen. Nieuw bom. Die prijs gaat naar ja. Nog meer chun. Ще стана като машин или някакъв танг или нещо. Не знам. Капе душ. Къде съм аз някъде трябва да съм аз? Ако жена без снимка. Всяко има хора. Това е някакъв, но не знам, няма. Друго ниво. И тук мисля, че трябва да отидем. О! Красите ли? Окей. Те не помагат много, но... Не. Трябва да се прави нивото. Е така мисля, че се прави да удариш луката. Лука не е дори, не знам какво е. Много е странно. Но, събираме всичко сега. Ей, все, минахме го. Нови ли вас това, де? Ей, друга цена игра, къде трябва да стреляш ни пасета. Ако не знаете, казвам. Тя, които знаете, и къде сте ми гледали клипчето. И ако първи път гледате клипчето, къде ми към банката, 500 000... А, точно, 500 000 лайкове. Ще имам за толкова. Толкова е достатъчно. Или 1 милион. Или билион. Да, билион. Билион. Хей! Това не е принцесата! Open in my sleep at night. Making... Не, това не може да се направи. Това е трудно. Това как се прави дори ниво, бе? Аз съм тук два ни мои животни. Ние си сделал една Фрида. Ние сме клас Фрида. Има и слонче. Една такова. Една лисичка. Фукс. На немски е фукс. Това пръсе маничко, ганичко. Така. Ударам всичко. Let me in, please. No! Ти защях така. Даже удара бомбата. Така, удараме го. Е, наистина ли ще го... не, няма. Не. Не! Хертор, сър!
опитам да пак да удара нещо. Добре, това е път, ако не мога да го направя, това е. Няма да се мъча тук. А, така, бум! Бум, бум, бум! Айде, бутай, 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 бутай! О, добре. Айде, есо, аз пиле, трябва да будем ти, о! Точно. Направихме го! Йей! Окей, това ми е малко... О, спорваме да го направих. Значи така... О, да, така спай. Чека малко. Но... Много ми е странно. Чека малко. Кое трябва да удариш? Е, тук вече малко нещо нагоре, разбирам това ниво. Не! Не е така. Това ти е съм... Ах, в количката! Йей! В количката! Уу! Бутай! Супер! За бум! Бум! Не. А! Е, това имам идея. Е, това е трон. О! Е, сега разбирам. Какво трябва да... Опитайте да тръгна самичко. Бум! Всичките топки отидоха. Шесто ниво. Още малко. Е, това е смешно ниво. Е там иска... А, е там иска на удара. Пани! Колко много неща? Je n'ai pas en français. À ma guitare et vaida, allez vas du duedi. Dorti il minas am und dann lernt du schnell. Und ich kann ihn nicht verstehen. Yes! Направих ме ги! Не старето ни по само. Аз се само не свършвам клипчето. Малко. Какво ми откриваш? Ба, хора. И така, хора. И що? Аз ще поиграм някой Майнкрафт.
jako, jako, jako. Ja tukaj imam dogodke o City. Na kvijem je mnogo dne. Se hvijem. I sad ćemo što nam pravim. Ne. Поиграем малку на... О, куя! Куя сме играли? Уште е. С вас, хора. Робокс малку? А, не. Е, добре, да свършим епизод. Епизод на новата лукика. Смете ми към банката. Може да много лайкове и хайде. Чао, хора!